Това видео демонстрира как се монтира самозалепващо прозрачно оптично влакно. Използваме следните материали и инструменти. Спомагателният инструмент за окабеляване FIK02 се използва за притискане на влакното по протежение на кабелния път. Инструментът е лесен за използване и е приложим в различни ситуации. След това планираме пътя на кабела въз основа на реалните условия. Преди окабеляване почистваме праха по трасето на кабела. В началната точка на кабела поставяме визуален локатор към влакното, така че свързаността да е видима по време на окабеляване. Определяме позицията за пробиване през стената, за да направим отвор с вътрешен диаметър от 14 мм. Прокарваме SC конектора заедно с оптичния кабел през отвора. Монтираме самозалепващото се влакно в дюбела, преминаващ през стената. Отрязваме предпазното фолио и прикрепяме влакното към стената. След като влакното премине през отвора до вратата, използваме самозалепващи скоби за подсилване, отворяме и затваряме вратата, за да проверим дали ще бъде притиснато. Отстраняваме предпазното фолио и притискаме влакното към стената. Използваме помощния инструмент, за да притиснем влакното по пътя на окабеляването. Влакното трябва да е предварително освободено, за да предотвратим издърпване и отлепяне при слизане от стълба. Предварително огъваме до остър ъгъл. Отстраняваме предпазната хартия. Залепяме крепежният елемент на външния ъгъл. Прекарваме кабела през дъгата и го прикрепяме към нейната повърхност. След като влакното премине през вътрешен ъгъл, използваме помощния инструмент, за да притиснем влакното и да образуваме естествен радиус на огъване. Използваме самозалепващи скоби за подсилване. Прикрепваме обикновен протектор за ъгли, за да може самозалепващото прозрачно влакно да образува естествен радиус на огъване. Прикрепяме външните ъглови протектори към касата на вратата и полагаме оптичния кабел около нея. След приключване на монтажа правите проверка на оптичното затихване.